Култура в ефир. Да докоснеш Габрово от всяко кътче на света. Интернет радио Култура On Air. Съвместна инициатива на Община Габрово и Фондация Граждански форум. Автобус, който да се движат хората, пребиваващи в дневния център за деца с увреждания в Габрово, ще бъде закупен със средства събрани от швейцарската община Тун и местната власт в Габрово. Необходимостта е от специализирано превозно средство, снабдено с съответните платформи, заради здравните проблеми на тези, които го ползват. Бусът на центъра е бил откраднат на връх Великден от паркинг, на който нощувал. Автоапашите не се спрели пред нищо. Дори пред това, че превозното средство е много старо, нито от факта, че лишават от възможности за движение хора в нужда. От община Габрово се обърнали с откровено писмо до швейцарските партньори. В средата на бюджетната година няма как да се отделят средства от местната хазна. Набавянето на едно такова средство не е самоцел. В писмото ни беше описано, че има два варианта за закупуване на по-нов или по-стар автобус. Ние си поставихме амбициозната задача сумата да бъде събрана извън проектите, които така или иначе се случват между Габрово и Тун. На практика тази сума, която виждате от 10 430 швейцарски франка, е около 16 000 лева. Община Габрово ще добави още 5 000, така че ще може да се купи по-нов автобус, разказа Жасмина Шталдер, пълномощник на кмета на Тун. За 3 месеца местната общност Тун е успяла да събере парите. Старият автобус е откраднат от адреса, където нощувал на връх Великден. Подаден е сигнал в полицията, но след 3 месеца издирването е било прекратено, споделя Светла Григорова от центъра. Набавянето на едно такова превозно средство не е самопонятно. В това писмо ни бяха описани двете алтернативи за закупуване на по-нов или по-стар автобус за децата и всъщност ние си поставихме амбициозната задача извън бюджета на нашите проекти, които така или иначе се случват между двете общини, да се опитаме да съберем някакви средства и да помогнем за набавянето на този специализиран автобус. И на практика тази сума, която виждате от 10 430 швейцарски франка, отговаря на около 16 000 лева. Ние имахме също така писменото уверение на община Габрово, че ще участва с сума от 5 000 лева, което означава, че ще е възможно закупуването на по-нов автобус, който се надяваме, че поне за следващите 5 до 10 години на стойност около 20 000 лева ще решим въпроса с транспорта за децата. Тази сума се разпределя наполовина от една страна между община Тун, която от една извънбюджетна сметка отпусна тези средства, което наистина не е самопонятно. Аз лично много се гордея с община Тун, защото след като миналата година аз получих подкрепа на ръководния екип на община Тун за едно дарение след бурята, която беше в Габрово. Аз мисля, че тази година беше също много добре, че успяхме да намерим политическа воля и подкрепа тази сума да бъде отпусната от община Тун. Останалата част от 5430 лева, швейцарски франка, извинявайте, е събрана от дарения от членовете на Сдружението за подпомагане на Габрово и от гражданите на Тун. Ние направихме една акция сред членовете на Сдружението и освен това местния вестник публикува също призив за събиране на средства. Така че от получаването на това писмо в началото на юни до сега, началото на ноември, аз лично наистина съм впечатлена от тази изключителна солидарност, защото това не е самопонятно в рамките на 2-3 месеца, макар че чисто технологично са почти 5 месеца, но в рамките на активно 2-3 месеца се събере тази сума в Тун, за мен беше изключително приятна изненада. И аз се радвам, че все още има хора, които се вълнуват до такава степен от съдбата на Габрово. И се надявам, че в следващите няколко седмици този въпрос най-после ще може да бъде разрешен. Така че да започнете новата година с поне един проблем по-малко. Да. Така че заповядайте следва. Благодаря. Ние наистина сме много благодарни първо за ангажимента, който поехте към нас и към родителите, защото аз също съм родител. Благодарни сме и на хората, които са направили дарение за буса и много бих искала от нашия име да им благодариш. Тъй като родителите наистина имат нужда, ви предполагам, знаете, че в момента ползваме бус под наем, което е много трудно за родителите, тъй като те също подпомагат плащането на наема в момента.
и за това се радваме на бързата реакция на дарителите от Тун. И наистина от името на родителите искам много да благодаря на всички. И най-вече на Жасмина, която пое ангажимента да направи, да събере това дарение и да ни го дари след това. Какво точно се случи с стария автобус? Ами, стария автобус беше откраднат от адреса всъщност, на който нощува, точно в нощта на Великден. Тази година, след което подадохме сигнал в полицията, но след 3 месеца прекратиха делото, тъй като не можах да намерят нито микробуса, нито извършителя. А какво си мислят швейцарците? Те ни даряват, пък ние си ги крадем. Прав тех ще кажа, че може би това е точно темата, поради която набирането на средства се проточи толкова времето, защото всъщност самия факт кражба беше това, което стресна страшно много местната общественост, тръгвайки оттам, че добре, след като е откраднато това превозно средство, то не е ли застраховано. И оттам започна една дълга дискусия, че дори да е застраховано, то е застраховано не на нова стойност, а то е застраховано на стойността си, която има в момента, и след като един специализиран такъв автомобил е на 20 години, застраховката в никакъв случай не може да покрие разходите за закупуването на, айде не казваме нов, той пак ще е оказион, но всъщност на възраст от около 10 години. За съжаление, в Швейцария се научава най-вече за негативните неща, които се случват в България, и всъщност това беше пак една такава новина. Но аз нямах абсолютно никакъв друг начин да я комуникирам, освен по начина, по който тя се е случила. И аз заставам с цялата отговорност, защото ние с центъра, дневния център за деца с увреждания, работим повече от 10 години. Първо, от друга страна, това писмо пристигло от нашия партньор, с който имаме от 17 години връзки. И ако не беше доверието, което го има между нас, и всъщност и всички положителни неща, които са се случили между нас, може би нямаше да има цялата тази акция такъв отклик. Аз мисля, че община Тун стана наистина гарант със своето име, че всъщност нашия партньор наистина има нужда от тази помощ. И аз лично бях наистина много изненадана от размера на тази солидарност, защото точно през летните месеци, когато ние го направихме реално публично, не очаквахме чак толкова силна обратна връзка. Беше негативна новина. Аз не мисля, че сме спекулирали с нещастието на някого, а се опитахме достатъчно обективно да обясним каква е ситуацията. И всъщност аз мисля, че и община Габрово, декларирайки по какъв начин може да участва в закупуването на автомобила и включително с всички застраховки и прочие, които също ще се случат тук нататък, беше достатъчно авторитетно заявила. Да, това е факт, за съжаление. Случват се такива неща все още в България. Просто това е ситуация, житейска ситуация, на която трябва да се отреагира по най-бързия начин с най-разумното поведение. Наистина, в средата на годината за общината е много трудно да планира ново транспортно средство, специфичен разход и така нататък. Но всеки по-малко, всички заедно, виждаме, че проблема ще се реши. Ами, аз мисля, че бързо се случи нещо и с новия автобус, как ще му гарантираме бягството от менталитета или опазването от менталитета на определена категория от население? Обгрижването на транспортното средство си е грижа на центъра. И аз мисля, че те много, може би, прекалено внимателно ще се отнесат към тази придобивка и по друг начин ще я съхраняват. Сега тя старата, наистина е била стара. Не са предполагали, според мен, че може да има такъв. Не беше в прекрасно състояние, нали? Не, той беше много стар, буса, имаше проблеми. Но се извиняваме да влезем в туалетната.
Наистина това нещо сега, което ще придобият, вярвам, че ще бъде с различна визия и с различно качество от предходния, и темата за опазването му си е сериозна тема. И ще заострим, може би, още повече вниманието си върху охраняване на буса, в смисъл охраняване на парки, да, тук аз консультирам. Защото действително не сме предполагали, че бус, който е 98 година, може да бъде откраднат. То е точно специализиран бус с платформа за инвалидни колички, слепенки за инвалидни колички. Просто никой не е вярвал, че ще посегнат точно на този бус и то точно на такъв светъл празник на Великден. Може би за това, нали, тогава не е било заострено толкова много вниманието, но след този случай ще се погрижим да си нощуваме охраняем паркинг, празници, през нощта, да има винаги човек в него, без значение къде е паркиран и по каква причина, защото вие знаете, че той разкарва децата по адреси, понякога се налага да слезе, да разтовари, да го качи до блока, нали, до апартамента и етажа, на който живее детето. Но ще се погрижим винаги да има човек в буса или когато няма, да стои на охраняем паркинг.